Днес в рубриката "Архивите разказват" на Държавен архив Русе Толя Чорбаджиева отново е пред нашия микрофон. Добър ден, за какво ще говорим? Добър ден, днес ще говорим за Националния военен университет Васил Левски, който през ноември има годишнина от своето създаване. Това е военното училище, което в момента е със седалище Велико Търново, но и че започва своето развитие и своето създаване от град Пловдив. То получава статут на университет през 1924 година, но води своето начало от военното училище, което е създадено 1878 година в Пловдив. Така, това е висшето учебно заведение в България, което е с най-старата история. Накратко, още през лятото на 1878 година Временното руско управление започва подготовката за създаване на военно училище в Пловдив. След подписването на Берлинския договор, то е преместено в София, където на 26 ноември 1878 година е официалното му откриване. Днес тази дата е официалният празник на университета. На следващия ден започват учебните занятия с приетите юнки едновременно в два класа. От тогава до 1858 година училището се намира в София и през тази година е преместено от София в Търново. От 1928 година в военното училище започва да се обучават кадри не само за земните сухопътни, но и за въздушните и морски войски. През 1931 година към него се открива морски отдел. Това обучение продължава до края на Втората световна война. През годините училището носи различни наименования от откриването си до днес: Софийско военно училище, военно на негово княжеско височество училище, народно военно пехотно училище и така нататък. Военното училище играе важна роля в живота на българската армия, като в него се подготвят почти всички офицери, командвали армията в войните от края на 19 век до началото на 20, включително и много русенци. Негови началници са били видни български офицери и генерали. Освен това, негови випускници са вземали важни държавни постове. Русенецът Върбан Винаров е бил негов началник в периода юли-октомври 1887 година. Рачо Петров, Иван Луков, Крум Колев, също свързани с Русе, са били началници на училището. Благодаря.